Управленската програма е тази, която е в основата на дейността на Атака и Обединени патриоти. Това заяви заместник-председателят на Народното събрание от Атака Явор Нотев пред журналисти в кулоарите на парламента. Същественото в изявленията на Волен Сидеров са именно поетите ангажименти, свързани с управленската програма на мандата. Това е акцентът и това е основата, около която се градят взаимоотношенията в малката коалиция, допълни още Нотев. Ще работим както работим и до сега. Аз мисля, че същественото в изявлението и на господин Каракачанов, и на господин Сидеров, а и на господин Симеонов е поетите ангажименти съобразно управленската програма в рамките на този мандат. Това е акцента и това е основата, около която ще се градят нашите отношения. Управленската програма е тази, която е в основата на дейността и на трите партии. Така ще продължим да работим, че да устоим ангажиментите спрямо тази програма.